Ай, баце! Така, значи, днес е 3 януари 2026 година. И в днескашния клип аз като цяло ще покажа какви цели съм си поставил за тази година, как съм ги разграничил на месеци, на седмици, за годината какви цели имам като цяло. И ще си дам едно обещание, което след една година ще влезна тук, ще го погледна и ще се смея как е можело да бъда в такава празна стая с един спрайт и там. Което, да, смешно е в момента, но не ми пука особено да ти кажа. И да, нека да започваме. Ай, баце! Почваме. Опа, това се чума сумата на комшите. Натигат, накат нещо, че Ай, почваме. Така. Значи, както може да видите, фитнес целите ми за тази година е да изчисти и да оформя физиката си, като трябва да стигна тези 80 килца, защото клечка цял живот човек и не може в продажбите, не може да скачам на разговор с клиенти, да го затварям на стойност от 3-4 хиляди лева, вече едно от ВК евро, нали? Но аз я затварям тази сделка, но просто усещам от среща човека как не ми вярва толкова добре и аз го затварям, защото офертата ми е добра и подходяща за него, не защото изглеждам добре, но просто ако физиката ми стане според мен по-добра, малко те са на цепя, ще ми е много по-лесно, ще ме взимат по-насериозно в разговорите, когато скачам и всичко ще е много по-окей. Другото нещо, като non-negotiable съм си го сложил нещо, което всеки ден трябва да направя без значение какво става, дали съм болен, дали не. И това нещо, ако не го изпълня, давам $100 на някой. Така че започвам да си ги записвам нещата от утре, 4 януари. Всичко крачки, така. И в началото на всяко едно видео показвам от предишния един набърда и така штрекс. О, фак, това трябва да къпна, добре. И в края на всяко едно видео показваме така штракс, колко калории съм взел, колко крачки съм направил и някаква снимка от фитнеса, която няма да е на цялото ми, защото приятелката ми ще ми се кара много ясно. Да, така, да продължим към следващото нещо. Като бизнес и кариера съм си поставил да достигна 25 000 евро на месец или по стар модел 50 000 лева месечно. Това е до края на януари, като съм си ги разделил на няколко фази Q1, Q2, Q3, Q4. За Q1 целта продажби, където искам да направя е 10 000 евро, след което Q2 15 000, Q3 20 000 и Q4 25 000 евро на месец. И едно от другите много важни за мен неща, с които винаги така мога да кажа, че съм се затруднявал, е именно да следя постоянно какво правя, какво ям и така нататък. В този случай да изградя системи, да следя часата, да съм обсебен от всеки детайл за моето развитие. Да дам всичко от себе си, без да поглеждам назад, т.е. без значение какво става, нали, нещо лошо, нещо добро, няма значение, това нещо трябва да го направя просто. След което едно от нещата, които искам да науча, просто за да си знам. Нали, аз все пак се плащам в момента на счетоводителката. Тя ако гледа това видео, няма да те заменя. Но бих искал да науча относно нещата за счетоводството и финансите самостоятелно, като да обърна малко внимание и също така да се науча да блезна, така да го кажа, в темата с инвестирането в акции и криптовалути. И най-важното, може би, да следя нетното си богатство и всичко свързано с него. Както казах, какво ям, къде ходя, как се храня, колко често тренирам. И да, отново се връщаме тук на този non-negotiable. В началото на всяко едно видео, както казах, ще ви показвам тук и тук какво става, дали съм си стигнал целта, ако не, пускам бюлетина в коментарите, в Instagram, TikTok, навсякъде, където може. И на един човек от последователите ми му плащам $100, който да е без значение, непознат, все едно. Така че не съм някакъв, който да има супер много пари.
Така че това мисля, че би било доста добра мотивация за мен да си изпълням целите. Но мисля, че това е единственият вариант, като го заявя пред вас в момента. И да, ако някой в момента се опитва да каже нещо за тази, според тях, висока цел, която съм си поставил, за мен не изглежда нещо невъзможно. Но това да се целиш на високо, тук както съм го описал, като се целиш на високо, ти можеш да стигнеш високо. В смисъл, ако се цели, например, в Q1, т.е. до март месец, аз да направя 10 000 евро, но направя 7000 или 5000, дори и 4000, аз пак ще съм направя повече, отколкото минималната работна заплата в България, която е, ако не се лъжа, 620 евро, 700 евро, не знам, нещо от този сорт. И да, накратко това е как изглежда тази страна. Относно нещата в социалните мрежи, тук съм се описал всичко подробно за Q1, т.е. за първите 3 месеца. Другите неща все още не съм ги попълвал, написал съм само колко продажби ще правя. Но ето тук, както може да видите, продажби за Q1 10к на месец. В смисъл, може януари, февруари да правя по-малко, но в март месец трябва да стигна тази цел от 10 000 евро за месеца. Членове на екипа в момента съм само с един авен, така че всъщност трябва да е две. Конкретни действия, които ще предприема, а именно ще качвам в социалните мрежи и ще правя студийни обаждания. Като в социалните мрежи целта ми е да стигна 1000 последователи в акаунта, в който качвам в момента, като там ще качвам между 3 до 5 пъти, но тук съм написал 3 пъти на ден, защото понякога 5 пъти може просто да не мога да кача, което е окей. Има хора, които не могат да качат дори поведнъж на ден. Да. Последователи в TikTok съм сложил 500. Като тук мисля, че ще мина това число, но просто реших да сложа някакво по-така спокойно и достижимо число с целта да се надъхам, да се мотивирам. И тук честотата на публикуване отново е 3 пъти на ден и абонати в YouTube 150. Мисля, че за 90 е напълно възможно акаунт, който е започнал от нулата да направи тази цел от 150 последователя, като в тези 90 дена аз съм се обещал още от 31 декември, 1 януари, че в рамките на тези 90 дена аз може би няма да качвам най-красивото, най-доброто с най-хубавите едити съдържания, но всеки ден в рамките на 90 дена аз ще заставам и така пред камера. Дори да говоря пълните глупости, това за мен не е от никакво значение, защото това ми изгражда характера, изграждам дисциплината. И аз по принцип не съм такъв човек, който да не може да говори пред хората, да се притеснява. Не съм такъв антисоциален. Но просто ще ми изгради повече самочувствието. Защото в момента говоря пред някаква камера и ме гледаш ти и най-вероятно в момента не се усмихваш. Нали? И да, честотата на публикуването казах веднъж на ден. Конкретни действия, които ще предприема, ще изяждам жабата в началото на деня. Ако не знаеш какво е Eat the Frog, това е фраза от английския, който идва. Която идва и какво всъщност представлява. Кое мислиш, че ще го направиш по-бързо, по-лесно? Да изядеш първо сладкото, нещо, което харесваш, и после да започнеш да правиш нещо гадно. В случая аз да записвам съдържание, например. Или първо би предпочел да направиш трудното, гадното, което не искаш, просто отвътре не ти идва да го правиш. Отвътре не ти идва да го правиш. И после да седнеш, да си чуваш, да си гледаш YouTube, Алекс Хормози, Айман Гаджи и тя неща, да си слушаш музичка. Естествено, че по-правилният вариант за нас предприемачите би бил първо да направим трудното нещо, да махнем целият този стрес от главата и после вече, след като сме готови с тая задача, да скочим на това малкото нещо, което, така да го кажа, не бихме се притеснили дори, в смисъл, защо да не го направим, нали? И да, като цяло това представлява Eat the Frog. Ще започвам дните си с това с най-трудните задачи и след като си приключа тези трудни задачи, целият ден съм свободен, дали това да бъда с семейството ми, с брат, майка ми, баща ми, дали с приятелите ми, с приятелите ми, без значение.
Просто направиш трудната част, това гадното, сложното нещо, всичко останало става по-лесно. Сладкото става сладко. Това не го чух от Божинката, не знам. Добре, много се разговорих. До следващия клип. Не забравяй да се абонираш, ако искаш да виждаш повече клипове от мене. Бъди жив и здрав и ти пожелавам успешна нова година. Айде, баце, ус!